присъствието на спортния министър Свилен Нейков днес бе изпратен отбора на надеждата, който ще представлява България на световното първенство за бездомни в Мексико. Тимът бе съставен след реализирането на проект с ръководител Виктор Кирков, а треньора Методи Здравков селектира 8 най-добри състезатели след изиграването на няколко турнира през последната година. Момчетата на Здравков ще играят в Мексико в група с представители на големи сили като Русия и Англия, но класирането не е толкова важно. Организаторите отчетаха огромен брой младежи, които вече имат постоянна работа и са напуснали домовете. Има и едно момче, което вече следва в университет. Идеята на проекта е интеграцията чрез спорта на хора, които са поставени в неравностойно положение. През следващата година България ще има и свой тим за жени. Спортното министерство пък предостави базата Спортпалас край Варна за най-важния етап от подготовката на отбора ни преди турнира в Мексико.